Добър вечер на всички. Ще гледам да ни говоря много. Аз много обичам да говоря като томата. Благодаря, че ме уважихте всички, които много ме обичате. Да кажа кои колеги са тук. Звездата на българската музика от 60-те години. Мими Николова, стани да те видят. Мими Николова. Ето е. Тя ще изпее една песен за мен. Моята майка много я харесва. Една певица, която страшно много обичам. Няма такава певица в България на световно ниво. Ани Върбанова. Тя ще спее двата ми дуета с мене, в албума. Още една голяма певица. Имам страхотен дует от Тончо Руцев и него ще го изпълним от предишният албум. Великата Петя Бойклиева. Петя. Една певица с финес. Много я обичам. Разливам се, като река в миг, когато те посягам, усмивка, поглед, миг мълва, изригва в мене водопада. Румяна Коцева! Много те обичам, Румия. С нея съм работил в ансамбъл на строителни войски толкова години. Искам да представя днеска едно русенско шоу малко. Моя колега и певец, който ми озвучава, той ще изпълни най-новата си песен, която написах за него. Светослав Стойчев. Още едни русенки. Много ги обичам. От 10 години написах им също песен. Те ще изпълнят днеска една капела. Вяра, надежда и любов. От Русе. Станете, станете да ви видят. Моля ви се. Ето ги. Много са сладки. Май това ще ме искрен щеше да ме поздравява, няма да дойде. И така. Кристина Димитрова е там, ето я, здравей. Моята снаха Венета Рангелова, стани да те видят. Ето. Теди Георгиев, стани Теди. Теди Георгиев. Кой виждам още? Михаил Йончев, Миша Йончев, къде си? Стани. Ето го Миша Йончев, много го обичам. Така, дано да ни пропусна някой. Моята майка, до снаха ми, айде да те видят, Еми. Ето е моето майче, Емилия. Тя дойде от Русе. Трайчо, много те обичам, ето го нашия талисман. И сега е ред на... Тук има трима дуени. Човекът, при когото съм работил от 88 до 90-та година в ансамбъл на строителни войски и който написа един неразделен клас. Нетко Трушанов! Много те обичам, Нетко. Стражен си. Още един човек, с който аз не съм работил, но той е шефа на оркестъра на Българското национално радио и телевизия, Янко Миладинов. Ето го, Янко. Неговият син Александър Миладинов участва с една песен от Златния Орфей 94-та година. Аз се сложих в документален запис, понеже не сме я записвали. Аз я изпълних с брат ми, Хранова, Сленжи Славкова от Трик и Черно и бяло. Тя няма такъв студиен запис. Най-накрая на албума я сложих. Спечелих ми втора награда тогава на Орфея. Много хубава песен. И дуена на българската музика, който преди няколко дни стана на 80. Тончо Русев. Много те обичам, Тончо. Ето го, Тончо. Страхотен. Ще ви изпълня най-новия си хит от Тончо Русев. И тук е една фолк дива. Луна. Ето е Луна. Луна, стани, да те видят. Ето е Луна. С нея се познавам от много години. Тък му си починах, сега е време да пея, нали така? Не знам дали съм пропуснал някой. Има ли колеги, които съм пропуснал? Сигурно. Кои? Кой? Кажи де. И не се сещам. Сашо от Стил. Сашо от Стил. Ето го, Сашо. Моля ти се. От група Стил. Вокална група Стил. Ето го, Сашо. Ми не виждам всички. Така, сега е ред на нещо сериозно. Записах, аз обичам да записвам оперни арии. Предишният ми албум се казваше Nessun Dorma, никой не спи, отпочини. В този албум аз включвам една ария от Хендел, от филма Фаринели Кастрата. Много хубав филм, ако не сте го гледали, трябва да го гледате. Песента се пее, той нали бил кастрат човека и е пее като жена. Обаче аз реших да направя един експеримент и да изпълня като тенор една част от партията и една част от партията като сопрано. Като Пламен Вилинов, разбира се, още не е тук, той ще дойде след малко.
ми направи невероятно хубав аранжимент. Класика. Неокласика ли се води това, Хендел? Нали? Първата част е такава, а втората част е като поп-музика. Пред класика. Добре, не разбирам точно. Сега искам съвсем наживо да ви изпълня това парче. Ляша Кьопянга. Ляша Кьопянга, mia cruda sorte, ec te sospiri, la libertad, il duolo infranda, queste ricorde, ли? Заради тази ария само може да си купите албума. Нали? Много красива песен. Моята приятелка Катя на Канарските острови, с която сме голям приятел, тя ми накара да изпея тази ария на Хендел. Даже ми накара да гледам филм. Аз не бях го гледал. Толкова много ми хареса, че аз мога да си я спея. Аз мога да си правя каквото си искам гласа. Нали така? Тома.
Така че не всичко е всички пръчки, независимо, че новия хит идва. Вече два дни и нестандартните различните поема. Поема, нали знаете? Точно така. Сега какво следва? А, тук ни представих Васко Делиев. Къде си, Васко? Ето го, Васко Делиев, композитора. Къде си, бе? Не те виждам. Стани, бе! Ето го, Васко Делиев. Точно така. И моя голям приятел и поет Иван Станчев и кебаната. Иване, стани. Който написал ти кебана, дървесата ги боли. Страхотен поет. Сигурно ще изпусна още хора. Така. Какво следва?